Пройде това дома. Предизвикам много тенис да го направи. Здравейте, здравейте, приятели, аз съм Дидоди и добре дошли в чалендж, истински чалендж. Ако не ми вярвате, преди да гледате това видео, отидете и изгледайте няколко видеа с ето това име, Surströmming. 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 Какво е това? Накратко. Това е ферментирала херинга от Швеция. Швеция. Зливото нещо, което може да ядеш някога. И не вярвам, не, няма да го ядем, само ще го опитаме, смисъл. Тук съм си афорина. Галка Павър зад камера. Да и май. Hello. Тя не говори много български, но сме научили няколко специални думи. И да, сега, понеже нали това е мой клип, трябва да отворим консервата. И това ще е много интересно. Това е интересно. Твой клип, затова ще отвориш консервата. Goddammit. Я бремисли нататък това, худи. Ще го отворим вътре в това, защото щипка за нос има някой. Хора, може да има повръщане в клипа. Ако повръщане... Внимавайте. I don't like this. Добре, че аз съм по-далече тук. Добре, ready, guys. We're starting. Затвори. Усещам го. Чакай, още не съм рисувал. Усещам го, как аз го усетих, братле. Това съм към тебе фасна. Сигурно от тук излезна. Бой! Are you smelling anything? Yeah, I smell. I think maybe they were cold. I don't know. Okay, continue. На мен ме пръсна към мене точно. Continue. Okay, come here. До мен още не е дошло. Мале, много силно е, брат. Усетих. Ева е тука. Не, мерси. Real man, open my. Лека се мирис. Е, ти го поеме много, много мъжки, бе. Смело труда. Танц. Много мириш. Ако искаш, затвори още малко това. Не. Няма кой да го затварям. Искам да отворя... Виждате ли са там консервата? Почти отворих малко остана. It smells very strange. Мириш много странно. Now it's okay. I think it's like... Not so much. But in the beginning. I... Be careful you don't get it in your shirt or something. Още малко. A little bit more. Can I have the... Окей, this is smell. Чакай да заснемем реакции. I don't wanna touch it with my hands. Окей, it's open. It's open. It's open, Галка. Галка, снимай. Искаш да снимам вътре ли? Of course. Why it looks like that? Oh, is it raw? Yeah, I think so. Окей, значи е сурова риба. It's just sushi. Sashimi. Sashimi. It also have insides. Чакай, с такова ли е вътре? Аз съм погледал това така. Is this a meat or it's right insides? It's the fish. I didn't saw it. It doesn't look like this. Като го подигнеш и направо... Аз не съм сигурен, че ще пробваш. Да, ще пробваш. It's not that bad. How do I cut this? Значи, трябва да се еде... О, дали заплай дат слона и? Maybe it's different kind of... It smells amazingly bad. Can you cut it in students? I'm gonna try. Не, трябваше да проверяме, сигурно мисля, че това се яде. А това е доста сурова риба. Една като не толкова малки парченца, някакси се едно леко сготвени. Не са сготвени, брат. Maybe we cut this part. Това е ужасно нещо. Защо е такъв? Няма insides, no insides. This is just the meat of the fish. Няма вътрешности. Няма вътрешности. I think this is the meat, only the small pieces. No, this is also the meat. Oh, and I will eat from this one. Are you starting first? No. No. The guest first. Гостът първи. Чакай, аз към... Ето рибата. Okay, we should have one. Е, това е рибата. We should have one each. Yeah. And eat it together. Okay, това е meat. Okay, a little bit meat for you. Сигурен ли си? Да. Това не го знам какво е. Това може би е хайвер някакъв. Не, аз няма да имам хайвера. Добре, махни го, ще направя друго. Bones. Okay, I tried to remove most of the bones.
a little there's bit. There's a lot, so you can just take a new one. Yeah, but I started with this one, so that just this is some. You do like a sushi master. Ah, oh, meat, meat, meat. Oh, taka. Meat, meat, meat. We remove this one, and okay. Така хора. Живе мен от месото. Добре, чай, ще вземем друга напред. Вземи друга. Шут. Аз свикнах с миризмата между другото. Аз се измериш е гадно, ма не е непоносимо чак. Ти дето го гледахме видеото, човек е те му махаш кожата. Да, трябва му махаш кожата, не се яде. Да, е много ясно. You don't eat the skin. И от тази страна, ако мога да взема още малко месо. Lick it. You lick it! No way! I actually touched something wet. Ew. Yeah, over here. И да, that smell good, guys. Не мириш на хубаво. Между другото, мирише по-различно от това как го описват, че мирише. Нали? Да. Try like... This is for Gala? No. Like, I just... Is this your piece? Ти ми служи като за... How many pieces do we make? Just one for you? Yeah, one for you. Okay. I have one. Що го пипам това, бе? Окей, виж, това не е, това не е... Ти има кости. Карай, бе, две са малко кости ти, бе, брат. Да. Да ми е гадно и да се и оттепам. Ох, как гадно мириш, бе. Чакай да си взема и аз още малко. Събирам ухите, обаче. I think we should take something, like, to put, you know, like, I don't know, like, cream cheese or something. No, not cream cheese. No, they would take... They would remove all the taste. No. I think there's the taste that is, like, really special. Really special! Аре, искам още малко месо. Тая риба е специално от Швеция, тя ни я донесе. Не, чакай, ще го направим. Окей, аре, давай да не. Не, бе, това е гадно, чакай. Чакай, къде се оставих тук едно парче месо? А, ето го. Smells of your hands. А, that's skin! А, не искам кожата. Не искам кожата. Окей, okay, drink a little bit more, I just need a little bit bigger piece. But that's disgusting, I'll get another round. Всеки изминал... Ти тук разфасова всичко да ни стане гадно, бе. Може би не трябваше по-хлебно. It's not that easy, dude. Ниже е през устата. Окей. Окей. Аз пипах. Ти пипна рибка ли? Всичко ми мерише, ръцете ми мерише това. Окей. Какво си изми после. Е, горе се измиш. I smell fish everywhere now. Yeah. My finger smells. I go here and I smell fish. From my fingers and... How the fuck I can get a little bit of meat? We don't... Е, добре, ти ли си, искаш още ли да си сложиш? Аз много малко парченцето, виждам колко е малко. Окей. The secret is not to breathe. I'm not breathing anymore. Окей, okay, let's do this, guys. Йостият. А ти имам много малък крикер, сигурен. Не, не обичам голям крикер. Не обичам това е мега гадното нещо. Ай, cheers. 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 Good luck, see you on the other side. Let's see on the other side. Много е солено. Само солта усещам аз. I'm holding my breath right now. Мирише малко да застоял. Бай, автотест е ужасен. Този автотест. After. After. Много е гадно. Аз нямам да се върна, ама е гадно. After теста е ужасен. Номер е, че не трябва да забавяш, не трябва да... Трябва да го готиш. Да. You want cracker? Go on to second round. No. Имам много специфичен вкус. Добре, не. Мислиш, че от крекера е солено, пак той изобщо не е солен крекера. Не е крекер солен, това беше рибата. Бе ужасна. Значи, първо искам да ви кажа, че това беше най-гадното нещо, което съм ял. В смисъл, най-ароматното. Най-гадното. Дехме да събираме мохите. Окей. Бяхме гледали клипче с тебе как ще го направим някакъв на този челендж. Не го пройде това дома. Предизвикам много тенкс да го направи. No thanks. Някой трябва да му изпрати от Швеция риба. Ще се намери, той ще се намери. Той ще се намери. No thanks, знам, че обичаш странни. Знам, че обичаш странни. Коцето храни. Коце. Стромеринген мунген мунген. Видя го как се казва, искам да видя какъв как беше. Не, навънка човек. Това са най-добрите, които не повърнаха изобщо. Are you sure about that?
Не си го рамо трън... Изплюх само... Гагна се, леко. Малко се гагнах. Гагнатото не е повърнато. Second round? Ако си на Витака ще направи. А, добре. Това е всичко хора за този клип. Япорина, Галка Пара, Май, Дидо. Чао, едно и следващи. Борачи, гледате!